Здравейте! Казвам се Даниела Станева и съм специалист, акушер-гинеколог в частната болница Майчин дом във Варна. Благодаря ви, че сте с мен тази вечер на моята лекция за кои са най-важните изследвания, които бременната жена трябва да направи и защо. Бих желала да ви помоля по време на лекцията, а и след това да задавате въпроси на нашия сайт за всичко, което ви интересува по тази лекция и по другите проблеми, които ние разискваме за бременността. Бременността е период, през който организмът на жената претърпява различни промени в много органи и системи. Проследяването на тези промени чрез лабораторни изследвания и тестове подпомагат диагностицирането на евентуални проблеми. Целта е доброто здраве на бременната жена и раждането на едно здраво и доносено бебе. Повечето от изследванията по време на бременността се правят в рамките на женската консултация. Но по преценка на наблюдаващият акушер-гинеколог могат да бъдат проведени допълнителни консултации с специалисти и тестове, особено при бременните, които бъдат преценени, че са с по-висок риск. Още при първото посещение при гинеколога се уточняват миналите и настоящи заболявания на бременната, коментират се наличието на наследствени такива, уточняват се евентуални гинекологични заболявания, аборти, предхождащи оперативни интервенции. Обсъжда се също така правилният хранителен режим по време на бременността и се прави картон за посещението в женската консултация. В този картон, освен лабораторните изследвания, се отбелязват ръста, теглото на бременната жена, стойностите на кръвното налягане, които трябва да се следят при всяко посещение в женската консултация. Вписват се още така промените в обиколката на корема и височината на матката. Тези специфични акушерски изследвания подпомагат оценката за доброто и адекватно прогресивно развитие на бременността. Необходимо е също така първоначално от лабораторните изследвания да се направи пълна кръвна картина. Тя включва хемоглобин, хематокрит, еритроцити, изследвания на левкоцити и тромбоцити. Желателно е в хода на женската консултация това изследване да бъде повторено поне 3-4 пъти. При бременност плазменият обем се увеличава, при което хемоглобинът и хематокритът спадат. Може да се развие така наречената анемия на бременността, която най-често е желязодефицитна. При данни за анемия, т.е. при ниски стойности на хемоглобина или на хематокрита, могат да се предприемат някои допълнителни изследвания в тази връзка. Това е изследването на серумното желязо, на желязосвързващият капацитет или пък морфология на еритроцитите. Необходимо е също така да се уточни кръвната група на бременната жена и РХ фактора. Ако в РХ фактора на бременната е отрицателен, тогава е препоръчително да се изследва кръвната група с РХ фактора на партньора. Ако той е положителен, може да има несъвместимост по РХ фактора и трябва да се проследят така наречените РХ или резус антитела. Това се проследява рутинно в 20, 24 и 28 гестационна седмица. Освен това,
при РХ отрицателна майка и РХ положителен баща е необходимо вземането на кръв при раждането и отново нейното изследване, защото е необходимо да се направи имунизация на майката с анти-Д серум, което да профилактира една следваща бременност. Също анти-Д серум се препоръчва да се направи и ако бременността завърши с аборт. Друг важен анализ още при първото посещение в женската консултация, това е изследването на урина. Това е за установяване наличието евентуално на инфекции, а също така това може изследването на урина да ни сигнализира за гестационен диабет. При наличието на бактерии в урината се препоръчва двукратно или трикратно микробиологично изследване. Микробиологичното изследване, смисъла на това изследване е да се изолират микроорганизми, които причиняват инфекцията и да се направи антибиограма за чувствителност към антибиотици, за да могат да бъдат правилно лекувани инфекциите. Микробиологичните изследвания се правят за диагностицирането евентуално и на инфекции, които е възможно да преминат през плацентарната бариера и да предизвикат увреждания на плода. Най-честите микробиологични изследвания са тези на влагалищния секрет. Рутинно изследване на влагалищния секрет се прави в началото на бременността и преди раждането. Разбира се, при всяко оплакване на бременната, свързано с генитален дискомфорт, с парене, с появяване на течение, е желателно да се направи микробиологично изследване. Също така е желателно да се направят изследвания за хламидия, да се предприемат изследвания на хламидия, за хламидия, особено при анамнеза от страна на бременната жена. Целта е за откриване на прясна инфекция, която би могла да бъде пренесена при нормално раждане и да бъде заразен плода. По преценка се прави изследване също така на заболяването, по преценка се прави изследване за токсоплазмоза. Това е едно заболяване, което се пренася от котки или пък хората се заразяват от храни, които съответно са заразени или замърсени от котки. При токсоплазмозата се отделят токсини, които могат да доведат до вродена токсоплазмоза на плода. Говорим само за остра инфекция от токсоплазмоза, което при плода дават много трайни увреждания, като слепота, глухота или умствено изоставане. Токсоплазмената инфекция е опасна и води до тези осложнения на плода. Искам още един път да отбележа, ако се касае само за остра инфекция. Също така, важно изследване е ПАП теста или така наречената цитона маска, която рутинно в женската консултация се прави един път по време на бременността, около 3-4 лунарен месец. Важен диагностичен тест, важно е изследването на маточната шийка. В 12-14 гестационна седмица се прави гинекологичен преглед и маточната шийка се оценява по дължина и еластичност. Скъсяването на маточната шийка е рисков фактор за преждевременно раждане. Скъсяването или преждевременното озряване на маточната шийка може да се дължи на инфекции,
може да се дължи на генетична предиспозиция, а също така и на механичен фактор, например направена конизация на майката. АГ-специалистът извършва изследване на маточната шийка с стерилен спекулум, а също така и с палпация. Дължина на шийката под 25 мм е индикатор за обсъждане на задържаща терапия. По преценка също така може да се направи и серклаж. Това е хирургическа интервенция или зашиване на маточната шийка. Най-често се използва методът на МакДоналд. При първото посещение в женската консултация рутинно се прави и ултразвуково изследване. Дава се оценка за срока на бременността в гестационни седмици, за броят на плодовете, също така дали има някакви патологични отклонения, отнасящи се към съответният гестационен срок. Обикновено бременната жена се регистрира между 9-та и 11-та гестационна седмица в женската консултация, като ултразвуковото изследване е препоръчително един път в месеца до 26-та седмица и по-нататък вече по преценка на лекаря, но непременно преди раждането. Посещенията, разбира се, между 26-та и 34-та гестационна седмица в женската консултация трябва да бъдат по-чести, на 2 седмици, а последните седмици между 36-та и евентуално 40-та седмица, всяка седмица. Когато говорим за най-важните изследвания, които бременната жена трябва да направи по време на бременността, особено внимание обръщаме на така наречената пренатална диагностика или пренатален скрининг. Пренаталният скрининг е ранна и относително безопасна, безрискова профилактика за установяване на вродени генетични и други малформации на плода. Той е комплекс от методи и техники, позволяващи установяването на различни отклонения в нормалният фенотип на плода и много от заболяванията на вътреутробното развитие. Пренаталният скрининг може да се раздели условно на две групи. Това са неинвазивните изследвания в рамките на пренаталният скрининг. Това са ултразвука, феталната ехокардиография, майчиният серумен скрининг и генетичният молекулярен кръвен тест, което е едно от най-новите изследвания. Освен това, пренаталният скрининг може да бъде направен и с инвазивни изследвания. Това са хорион биопсията, амниоцентезата, кордоцентезата, фетоскопията. Някои от всички от методите в преналният скрининг имат определен подходящ срок на бременността, в който те трябва да бъдат направени и имат определена чувствителност в откриването на вродените аномалии и генетичните фактори. Най-честите хромозомни болести са така наречените тризомии. Това са дефекти, при които има наличие на 3 вместо 2 хромозоми в една хромозомна двойка. При плодовете с тризомна клетка се съдържат 47 вместо 46 хромозоми. Най-честите тризомии са тризомия 13 или синдромът на Патау. Говорим за тризомиите, които насочено се търсят във вътреутробното развитие на плода. Тризомията 13 или синдромът на Патау
се проявява с тежка умствена изостаналост, физически деформации на частите на плода и тя не се наследява, а е резултат от случайна деформация или на яйцеклетката, или на сперматозоида, на иначе здрави родители. Също така, тризомията 18 или синдромът на Едуардс, който е генетичен дефект, свързан с дисфункция и аномалии на много вътрешни органи на плода, най-често тежки деформации на сърцето, които определят леталният изход на плодовете, които са засегнати от тризомия 18. Синдромът на Даун е най-честата хромозомна болест, която се среща при 1 до 700 от 1 до 900 бременности. При синдромът на Даун бебето носи в клетките си допълнителна 21-ва хромозома. Това води до нарушение в неговото развитие, вродени дефекти на някои от вътрешните му органи, специфични така наречените монголоидни черти на лицето, мускулна слабост в ранното детство, често дихателни, зрителни и ортопедични аномалии. Най-точна диагноза на синдрома на Даун и на останалите тризомии по време на вътреутробното развитие на бебето се поставя с биопсия на хориона, хорион биопсия или амниоцентеза. Тези изследвания носят минимален риск от прекъсване на бременността. При хорион биопсията този риск е 3%, а при амниоцентезата 0,3%. Поради това, нито хорион биопсията, нито амниоцентезата се предлагат рутинно на всички бременни. Предлагат се само на тези, които са преценени с висок риск за раждане на дете с хромозомна болест. За целта се прави оценка на риска с помощта на биохимичния скрининг на бременните. Това е съвременен профилактичен метод, който дава възможност за ранно диагностициране на някои от най-честите аномалии на плода. Биохимичният скрининг е безопасен и се препоръчва на всички бременни жени. За целта се взема кръв и се изследват количествата на бета-хорион гонадотропният хормон и на асоциираният с бременността плазмен протеин А в серума на бременната жена. Преди да се вземе кръвна проба от бременната, се извършва ултразвуково изследване от АГ-специалистът, който попълва специална бланка с анамнестичните данни на майката и резултатите от ехографското изследване на плода. След обработка на резултатите, което става с специален софтуер за нашата българската популация, се получава информация за вероятността от раждане на дете с вродени аномалии при конкретната бременност. Тоест, резултатът показва дали този плод има висок или нисък риск да се роди с вроден дефект. Ако след биохимичният скрининг се получи висок риск, това не означава със сигурност, че има проблем за съответната бременност. Около 10% от бременните с висок риск от биохимичният скрининг действително раждат деца с вродени дефекти. При резултат висок риск се правят допълнителни изследвания, за да се потвърди или отхвърли този висок риск за съответната бременност.
това са феталната морфология, това са амниоцентезата или хориумбиопсията. Биохимичният скрининг на бременните се извършва между 11 и 14 гестационни седмици, като този биохимичен скрининг се нарича ранен. Преди вземането на кръв за ранният биохимичен скрининг се прави ултразвуково изследване на бебето, като се измерват главично седалищната дължина, оглеждат се орбитите, предната коремна стена, пикочния мехур, крайниците, пъпната връв, наличието или липса на носни кости, а също така важен показател е измерването на нухалната транслуценция, т.е. пространството между кожата и вратната мускулатура на плода. Нухалната транслуценция за ранният биохимичен скрининг на бременните се оказва много високо информативен ултразвуков маркер. Това е, когато имаме нухална транслуценция над 25, на 2,5 мм. Това е маркер за синдром на Даун при жени над 35 годишна възраст. Ако ранният биохимичен скрининг показва повишен риск на бременната, тя се насочва за ултразвукова фетална морфология между 16 и 20 гестационна седмица, също така за фетална ехокардиография или късен биохимичен скрининг, който се прави между 15 и 19 гестационна седмица. При висок риск от ранния скрининг и при бременни с доказани генетични рискове, например, фамилни хромозомни носителства, вече родени деца с дефекти, тогава се препоръчва хориумбиопсия. Този метод е инвазивен, прилага се по-рядко и само при обосновани показания за него. По-често при повишен риск от ранният биохимичен скрининг се извършва фетална морфология. Феталната морфология се извършва от високо квалифициран АГ-специалист. Какво означава това изследване? Фетална морфология проистича от думите фетус, което е плод, морфус, което е структура, и логос, което означава наука. При феталната морфология се оглеждат всички органи и системи на плода, като в този срок, между 15 и 19 гестационна седмица, могат да бъдат открити до 80% от вродените аномалии, включително и тези на сърдечно-съдовата система. Прави се ултразвукова оценка на черепа, на мозъка на плода, на гръбначният стълб, на сърцето, на предната коремна стена, бъбреците, пикочният мехур. Трябва да се направи също така и доплерово изследване на кръвотока между майката и плода. Феталната морфология е едно изследване, което също трябва да оцени плацентата, околоплодната течност и маточната шийка. Феталната морфология има голяма диагностична стойност. В този период между 15 и 19 гестационна седмица се взема кръв на бременните за късният биохимичен скрининг, който оценява риска от трите големи групи вродени аномалии. Кои са те? Първата група, това са синдромът на Даун, Едуардс и Патао.
Втората група това са дефектите на невралната тръба, като спина бифида и мозъчните аномалии, а също така в третата група влизат дефектите на предната коремна стена. Късният биохимичен скрининг, съчетан с ултразвуковото изследване на плода, е много важен и широко приложим метод за генетична профилактика. Но това е само пресяващ тест, т.е. отделяне на бременните, чието плодове вероятно имат заболяване, от тези, които вероятно нямат. Това налага при повишен риск да се предприеме амниоцентеза. Това се оценява при висок риск от късният биохимичен скрининг повече от 1 на 250. Амниоцентезата, която се предлага при повишен риск от биохимичният скрининг, може да бъде ранна и късна. Ранната амниоцентеза е между 12-14 гестационна седмица, а късната е между 16-19 гестационна седмица. Тя може да идентифицира повече от 150 заболявания, главно хромозомни или пък моногенни дефекти на метаболизма. Когато предлагаме амниоцентеза, риска от раждането на дете с аномалии трябва да бъде по-голям от риска при направата на инвазивното изследване. Най-общо амниоцентеза АГ-специалистът предлага при тези случаи. Възраст на майката над 36 години. Родено предишно дете с хромозомни аномалии. Също така при фамилна анамнеза, т.е. фамилна история за генетично заболяване, което би могло да бъде диагностицирано с ДНК тест. Това са, например, таласемиите, спиналната мускулна атрофия и други такива наследствени заболявания. А също така амниоцентеза се предлага и когато имаме повишен риск от късният биохимичен скрининг. Съвкупността от скринингови изследвания дава възможност за откриване в много голям процент на плодовете с аномалии още във вътреутробното развитие. И това дава на родителите възможност да вземат информирано решение за съдбата на тези бременности. Трябва да отбележа, че съществува също така неинвазивен тест. Това е молекулярният генетичен тест от майчина кръв или прена тест, който се извършва между 12-та и 20-та гестационна седмица. Взема се кръв от майката и се изследва към настоящият момент в България е възможно изследването за синдрома на Даун, т.е. за тризомия 21. Този тест намалява броя на инвазивните методи за изследване при бременните жени и допълва всъщност класическите скринингови изследвания. Този тест не носи риск от загуба на плода, тъй като тризомия 21 или за синдромът на Даун се взема само майчина кръв за изследване. Но при положителни резултати от молекулярният генетичен тест, прена тест, винаги трябва диагнозата да бъде потвърдена с
някакво инвазивно изследване, т.е. с хорионбиопсия или с амниоцентеза. Тъй като прена теста има относително висока цена, той трябва да бъде насочена, трябва да бъде бременната жена за направата на този тест след консултация с АГ-специалист или пък с специалист по медицинска генетика. Много и различни по важност и значимост са изследванията, които трябва да направи бременната жена в различните етапи от развитието на бременността. Също така препоръчвам от моя дългогодишен опит всички тези изследвания, които се правят, да бъдат прилежно документирани. Само така наблюдаващият АГ-специалист може да обхване абсолютно всички детайли от този процес на изследване на бременната жена и правилно да ги интерпретира. Това е предпоставка за вземане на едно компетентно, едно правилно решение относно всички възникнали отклонения в хода на бременността, а също така и да се назначат консултации с други специалисти или други подходящи изследвания от тези, които изброих в моята лекция, за да може адекватно да бъде лекуван, ако би могло да има лечение на съответния проблем, възникнал по време на бременността. Благодаря ви за това, че изслушахте моята лекция за най-важните изследвания, които бременната жена трябва да направи и защо трябва да ги направи. Ако по някакъв начин съм ви заинтересувала с моята лекция, ще ви моля да задавате въпроси в нашия сайт dechko.bg по тази тема, включително и след приключването на моето изказване, на моята лекция. Благодаря на тези, които са задали въпроси към мен при обявяването на темата. И моля ви, задавайте въпроси, ако лекцията ви е заинтересувала. Диди ми е писала, трябва ли да се правят някакъв тип генетични изследвания. Тъй като аз засегнах някои аспекти от генетичните изследвания, от генетичният скрининг в моята лекция, и не искам да повтарям това, което е като изказване в лекцията. Най-общо ще кажа, че за генетични изследвания за съответната бременност трябва да прецени какви точно да бъдат направени АГ-специалиста. Ако, разбира се, има анамнеза при бременната жена за някаква фамилна обремененост, за раждане на предишно дете с някаква хромозомна или друга генетична болест, ако има в рода такова родено дете, е желателно, освен горе изброените скринингови изследвания, биохимичен скрининг, фетална морфология, проследяване, ехокардиографско изследване на плода, да насочи АГ-специалиста, съответната бременна, и към консултация с специалист по медицинска генетика. Обикновено това става към катедрите медицинска генетика, които има в институтските градове, в София, във Варна, в Пловдив, в Стара Загора. Така че по отношение на генетичните консултации можете да бъдете консултирана от вашият лекар, от вашият АГ-специалист
и съответния специалист по медицинска генетика, към който ще ви насочи вашият лекар. Симона Пенева ми е писала: трябва ли да се правят специални изследвания при наличие на висока кръвна захар? И ми е писала за няколко думи да кажа за инсулиновата резистентност. Благодаря много за този въпрос. Това е една доста широка тема по отношение на проблема с високата кръвна захар. Аз споменах в моята лекция, че при рутинното изследване на урина, което се прави още в началото при вземането на женска консултация, може при наличие на захар в урината да се консултира бременната жена и да се направят някои по-специфични изследвания в посока на гестационен диабет или диабет тип 1, ако бременната, примерно, не е съобщила за наличието на такъв диабет на своя акушер-гинеколог. Високата кръвна захар при изследване по време на бременност, ако е еднократно, би могло да се дължи на това, че хормоналните промени в организма на бременната жена правят клетките слабо чувствителни към инсулина, т.е. така наречената инсулинова резистентност по време на бременността. Но когато в женската консултация се изследва глюкозата и имаме стойности, които са по-високи от нормалните, се препоръчва да се направи така нареченият глюкозотолерантен тест. Това е тест с натоварване с глюкоза. Тоест, нагладно сутрин се пие течност, в която вода обикновено с около 75 грама, вече по преценка в лабораторията, в някои лаборатории 50 грама, разтворена глюкоза. След изпиването на тази течност се правят изследване на кръвната захар след 1 час, след 2 часа, след 3 часа. Тоест, преценява се възможността на организма да се справи с по-високото количество на глюкозата. По този начин се оценява риска от гестационен диабет. Както казах, самата бременност при бременните жени, хормоналните нива правят клетките на бременната по-слабо чувствителни към инсулина. Но това означава, че трябва да се направят тестове с глюкозотолерантният тест. Най-често тези глюкозотолерантни тестове откриват възможността за гестационен диабет и те се правят към 24-28 гестационна седмица. Гестационният диабет, това е преходно най-често състояние, т.е. висока кръвна захар при бременната, която след раждането се нормализира. Не веднага, но след около 10-12 седмици. Тези бременни, които развиват гестационен диабет, не трябва да се страхуват за плода, тъй като гестационният диабет, както споменах, се развива след 24-та седмица, гестационна седмица, най-често. Обикновено високата кръвна захар дава поражение на плода, когато е висока кръвна захар в началните стадии на бременността, т.е. 8-12-та гестационна седмица. Тоест, увреждания от висока кръвна захар на плода се получават обикновено
на майки диабетички, които са с нелекуван по някаква причина диабет. Гестационният диабет се появява по-късно, към 24-та гестационна седмица, и той може най-често да доведе до едно по-високо тегло на бебето при раждането, което трябва АГ-специалистът да обърне внимание на по-високото тегло, съответно да прецени правилно методът и начинът на родоразрешение. Поради факта, че има така наречената инсулинова резистентност по време на бременност и когато се установи висока кръвна захар, се препоръчва най-често на бременната жена да направи един подходящ хранителен режим за изключване или намаляване на бързо действащите въглехидрати. Обикновено с един добър и балансиран хранителен режим е възможно да се овладее гестационният диабет и по този начин да не се налага някакво специфично лечение, т.е. да не се налага прилагането на инсулин по време на бременността. Само около 10% от бременните, които развиват гестационен диабет, състоянието не може да се овладее с физическа активност, с подходящ хранителен режим и тогава се препоръчва лечение с инсулин. Съвсем друг е въпросът, когато се касае за майки диабетички, т.е. за жени, които имат диабет първи тип. Тогава вече трябва да има една определена подготовка за бременността, една определена подготовка преди забременяването. Трябва диабета да бъде добре балансиран, защото още в първите етапи от бременността, в първите гестационни седмици, поради това, че има тази инсулинова резистентност от хормоните на бременността, има едно относително повишаване на необходимостта майките диабетички да повишат дозата на инсулина. Най-общо се смята, че около 40% се увеличава дозата на инсулина при жени, които са с диабет и по време на бременността, разбира се, като повишаването на инсулиновата доза е временно и след раждането обикновено по нов начин се балансира диабета, т.е. отново намалява необходимостта от лечение с инсулин. Винаги по време на бременност трябва да се следи кръвната захар, независимо дали се касае за майки диабетички или по някакъв начин диагностициране на гестационен диабет. Тоест, рутинно трябва да се правят изследвания на глюкоза, колкото е необходимо. Винаги трябва да се калкулира това, че високата кръвна захар винаги оказва влияние на плода. Било то в началните етапи като фактор, който може да доведе до малформации на плода или пък след 24-та гестационна седмица
при гестационният диабет, който пък може да доведе до едно повишаване на теглото на плода и също така сам по себе си гестационният диабет е един рисков фактор да след раждането, евентуално в по-нататъчен етап, да се развие и диабет тип 2. Така че жените, които са имали гестационен диабет, т.е. диабет по време на бременността, трябва по-нататък да бъдат по-внимателни със своето здраве по отношение на изследването на кръвната захар. Те носят по-висок риск от развитието на диабет тип 2. Даниела ми е писала, трябва ли да се направят специални изследвания за ниско или високо кръвно налягане. Както подчертах в моето изложение за изследванията по време на бременността, за направата на картон в женската консултация и за регистриране на кръвното налягане при посещенията при акушер-гинеколога, това е за да подчертая важността, нали, на този показател – високо или ниско кръвно налягане. Обикновено при бременност имаме по-ниско кръвно налягане, имаме необходимост от пиенето на повече течности. В моята лекция за хранене по време на бременност бях обърнала специално внимание за необходимостта при по-ниско кръвно налягане за пиене на течности, предимно на ерян с малко повече сол, което задържа течностите, солта задържа течностите в организма на бременната жена, по малко количество кола или пък едно слабо кафе на ден. Говориме за ниското кръвно налягане. Диагностицирането на високо кръвно налягане по време на бременност дава основание за по-специални изследвания, по-специални консултации в тази насока. Зависи дали бременната жена е имала високо кръвно налягане преди бременността или е имала нормално кръвно налягане, а по време на бременност кръвното налягане се повишава. Тоест кръвно налягане, високо кръвно налягане свързано с бременността. Обикновено жените, които имат високо кръвно налягане преди бременността, те са правили изследвания, знаят причината за високото кръвно налягане, най-често това са наследствени фактори и по тази причина тези бремени имат съответно лечение. Разбира се, по време на бременност не всички медикаменти, които се изписват за високо кръвно налягане, са подходящи и съвместими с бременността. Затова акушер-гинеколога съвместно с кардиолог решава каква да бъде промяната в терапията на високото кръвно налягане при бременната жена. Друг е въпросът, ако имаме поява на кръвно налягане по време на бременност. Тоест, нямаме анамнеза за високо кръвно налягане, а някъде в хода на женската консултация имаме повишени стойности на кръвното налягане. Трябва да се търсят основно причините за високото кръвно налягане. Дали това са едно прекомерно повишаване на теглото,
което винаги е рисков фактор по време на бременността и изобщо повишеното тегло е рисков фактор и извън бременността. Дали това е една диета, която е с много сол, което също води до повишаване на кръвното налягане? Дали това са заболявания на бъбреците, на надбъбречните жлези, заболявания свързани с сърдечно-съдовата система? На тези въпроси трябва да бъде отговорено и трябва да бъдат търсени начини за съответните изследвания и консултации. При повишаване на кръвното налягане по време на бременност се препоръчва подходяща диета, която да бъде в синхрон с това да се намалява теглото или да се задържа определено тегло, а също така и да бъде диета, която сама по себе си да може да балансира кръвното налягане. Обикновено това са диетите с ниско количество сол, т.е. безсолните диети. По преценка акушер-гинеколога може да изпрати бременната жена да направи съответни консултации при специалист, кардиолог, който да назначи, да препоръча съответно лечение и гинеколога съответно да проследи в женската консултация развитието на кръвното налягане. Обикновено при по-високи стойности на кръвното налягане, неговото балансиране става постепенно, т.е. терапията се проследява в хода на бременността, като жените с по-високо кръвно налягане се препоръчва едно по-навременно родоразрешение, т.е. трябва жените с по-високо кръвно налягане да не пренасят, да бъдат навреме родоразрешени по подходящ начин, както прецени акушер-гинеколога, защото практиката показва, че стойностите на кръвното налягане имат тенденция за увеличение към края на бременността. Ще се радвам, ако по някакъв начин моята лекция и въпросите, разбира се, и отговорите, които дадох на вашите въпроси, да са били полезни за вас. Така че бих ви благодарила още един път за това, че сте с мен и че изслушахте моята лекция. Иска ми се да бъде по някакъв начин тема за размисъл, това, което ви казах за най-важните изследвания по време на бременността, и да ви стимулира да задавате въпроси на нашия сайт. Благодаря ви още един път за това, че бяхте с мен тази вечер и слушахте моята лекция за най-важните изследвания, които трябва да направи бременната жена. Благодаря ви и приятна вечер!